И здравейте на всички, които гледат това видео. Днес ще направя това видео за да покажа как да снимате видеоклипове от компютъра си. По-точно с кои програми и как става. Ето. Първата е Fraps. Аз сам, че имам една, затова няма да я тегля. Може да я изтеглите. Търсите, просто пишете Fraps някъде в търсачката или там, където търсите и си намирате. Втората програма, която ще покажа, се казва Action, което значи действие на български. Значи, тази програма, само тук да си маркирам, че да ми е по-лесно. Също... Добре. Сега пиша. Иначе, не знам защо не излиза, но трябва да излезе. Напишете акто и ще трябва да излезе. Добре. И третата... Какво е това? Добре. И третата програма, която можете да снимате, е Bandicam. Ето, сега ще я покажа. Даже аз я стеглих. Ето малко. Ето. Може да се стегляте от всекъде, българска или английска или каквато и да е. И като си я стеглите, какво да правите? Значи отивам на компютър. Или беше в неизправни. Само да я намеря. Къде е? Ето я. Значи, първата ви работа, като я изтеглите и инсталирате, което става много лесно, е да отворите програмата. След това тук, това тук е копчето за запис. Това тук не за какво е. Тук с кой клавиш да започва да снима. С F10 съм се направил. Тук с прихванете екран отново всеки. Тук не съм го отметвал. Формата JPG нормално го направите, ако искате, или ако високо качество JPG, високо качество. Или там BMP, PNG и така. Тук съм си направил без курсор, включи ефекти на снимане. Това ефекти не трябват, мисля. И добре. Много важно е програмата да ви е регистрирана, че няма да може да заснема повече от 10 минутки. Добре, тук е за регистрация, страници за въпроси. Добре, може да я купите, разбира се, от тук. Купете, дето пише. И добре, тук видео, кое да започва, за запис и стоп. Аз съм си направил F1, пауза за F2, без курсор, добави ефекти при клик, настройки. Тук ефекти на мишката, добави ефекти при кликване с мишката. Аз тук съм приел. Добавяне на ефекти на осветяване на мишката. Това вече го цъкнах. Добре, тук лого. Лого не знам за какво е, но мисля, че тук къде да отиде снимката и тук лого към видеото да направим. Тук запис на звук, запиши аудио по време на запис и други глупости, които нас не ни интересуват. И да преминем на следващото, последно нещо. Общи. Тук си настройвате къде да ви запише клипа. Значи като натиснете запис или ето тук горе. Ето тук горе. Значи, че като ви запише клипа, запис и стоп и ще го парите на ето това тук. На това. Винаги на върха. Това не ми трябва. Тук се избирате, знаете, да
къде да отиде, разширен, не знам за кой. Един пълен запис. Направил съм си по размер 100 мегабайта. И това са програмите, които показах днес. Съжалявам, че не можа да ги покажа всичките, само тази. Надявам се видеото да ви хареса. Абонирайте се, харесате и чао!